Какво ще гледаме? Кажи на село, какво ще гледаме? Вчера ми казва. Куче играва, ще гледаме на село, ще получаваме много пари, ще гледаме бебето, не? Браво! Кто се смее? Айде сега да изиграем още веднъж танца, който играхме с другата група заедно. Сега ще да изиграем самички, тъй като си го припомнихме. Айде сега ще да рече сега да е по-лесно. Мейки, ела Ники. Мейки тук. Николай пред, това има Ники, Стефани. Айде бъде. Така. Дария. Къде са ми кавалерите? С мегите слагам да играеш. Да. Ванко слагам с този. Ванко слагам с него, когато пастовка. Танцувате заедно, така сега. Айде, сега ще си изиграем един много хубав танц. Готови ли сме? Айде, сега всички очички напред да гледаме. Добре. Усмивки. Давайте. Пускай седем.